Това ден продължава, уважаеми зрители. Отиваме към кулоарите на парламента. Катя Панева от Продължаваме промяната Демократична България. Вече трябва да е пред камерата ни и да имаме връзка с нея. Госпожо Панева, здравейте. Здравейте. Как ще действате като парламентарна група по отношение на тези промени в закона за лекарствените продукти, които предвиждат нов начин на продажба на лекарства чрез вендинг автомати? Предложенията са на Възраждане. Фармацевтичния бранш в момента дава така брифинг за медиите, обяви, че са в протестна готовност и са против това да има вендинг машини. Нашата парламентарна група изказа още по време на дебата за първото четене, че сме твърдо против това. След като видяхме, че получи подкрепа от ГЕРБ и имаше мнозинство за да мине на първо четене, имахме възможност в срок в рамките на 3 дни да внесем промени, които поне да минимизират и да ограничат, бих казала, този абсурд. Да се продават лекарства. Да, хайде сега да ми обясните защо сте против и защо даже го наричате абсурд. Няма как да се продават лекарства, които са по лекарско предписание, без те да бъдат отпуснати от магистър-фармацевт. Всяко едно лекарство... Момент, тук не говорим ли за лекарства, които са без лекарско предписание? Това, което колегите предлагат, е и да се включат и лекарства, които са по лекарско предписание. Дори имаше и предложения, които не влезнаха, разбира се. Част от тези лекарства и по здравна каса да минават чрез вендинг машините. Но тук не става въпрос толкова за лекарства. Да, ние направихме предложения, които ще ги ограничим да се продават само OTC продукти. Тук става въпрос, че се залага по-скоро да се развие един пълен монопол, тъй като в този бранш наистина сферата е много трудна. Тук по нашето законодателство търговец на едро, търговец на дребно не трябва да бъде. Нали? Това е пълен абсурд, но виждаме в годините назад. Тоест, как казвате, се има риск един човек, една компания, едни хора да си позиционират. Да извършват само единствено тази дейност. Това е основното ви опасение. Правилно ли ви разбирам? Да, това е част, но добре. По-скоро последствията ще бъдат много големи, защото в малките населени места, където все още има останало малко дрогерии и малко аптеки, те ще затворят. Има обаче на много населени малки наистина... места, където няма никакви аптеки и дрогерии и това създава проблем. Затова искам да, понеже в никакъв случай не вземам позиция, но се да. Опитвам да бъда критична и към едната гледна точка и към другата. Да, защото сякаш ми се струва няма изцяло правилни аргументи, но това пак казвам, лично мое мнение не ангажирам нито зрителите си, нито вас, но опитвам да съм критична от всички страни. В други западноевропейски държави такава дейност е възможна и е уредена. С професор Чорбанов говорих, той даде пример с това как, например, в супермаркети в чужбина се продават такива лекарства. Говорим без лекарско предписание. Говорим за хранителни добавки, които се продават по такъв начин. Хранителни добавки, разликата е огромна. Говорим за витамини, билки под формата на таблетки. Аз по-скоро говоря за, например, температуропотискащи лекарства. За аспирин, например, говоря. Да, това са OTC продукти, които могат да се продават. Така да, тук... как са направили другите държави тази регулация, а ние тук не можем да я направим? Би следвало да има начин. Едновременно да минимизираме риска една компания и точно един човек или едни хора, само те да са монополисти на този пазар. И същевременно обаче да улесним хората в малките населени места, където нямат достъп до лекарства от първа необходимост без лекарско предписание. Повярвайте ми, това предложение по никакъв начин няма да реши този огромен проблем. Липсата на здравни работници, които да обслужват качествено пациентите. Аз мога да ви уверя, че малкото останали дрогерии и аптеки, които са наистина там на територията, ще заключат както една такава огромна инвестиция, която трябва да направи всеки един в този бранш в рамките на 5-10 хиляди машина да зареди това постоянно поддържане. Повярвайте ми, това няма да се случи. Тоест основният ви аргумент... Толкова в далечените места, където ще имат малки обороти. Нека да по-скоро те ще бъдат позиционирани в места, разбрах. Където има... Нека да, само извиня. Да обобщим основният ви аргумент да сте против. Основният обаче. Първо,
няма как да се продават лекарства по лекарско предписание чрез машини, защото рискът за пациентите е огромен. В България все още хората се лекуват спрямо това комшията какво пие. Така, какво говорим за лекарства, обаче нека да говорим и за лекарства без лекарско предписание. Аз по-скоро за тях говоря в случая. Вие казвате, че в законопроекта се допуска и с лекарско предписание. Сега към този момент списъкът с лекарства, които могат да се продават в вендинг машини, за тези лекарства, които вие упоменахте, те и към този момент са вътре и се продават. Но една голяма част и от тези OTC продукти също предозирането им може да има тежки последствия. Добре, контраргумента на други ваши колеги с друга гледна точка е ми онлайн аптеките. Аз мога да си поръчам от онлайн аптека много от тези, как ги наричате, продукти, например аспирини, да предозирам отново, да си поръчам много. Не е ли възможно? Там също няма магистър-фармацевт, с когото аз комуникирам. Там и магистър-фармацевт е този, който комуникира и поддържа сайта. Винаги е така. Мисълта ми е, че аз мога да си поръчам колкото си искам от нещо. Да си купя веднъж, след 5 минути си поръчам още, нали така? Ето това е начин, по който могат евентуално, така както вие казвате, че в отдалечените места, хората могат да си поръчат. Но тук не е това проблемът. Да, но мога пак да предозирам. Опитвам се да разсъждавам и на тази хипотеза. Добре, очевидно обаче, теглейки чертата, че трябва да се помисля още малко по всички тези въпроси и нищо не е ясно. Фармацевтичният бранш е в протест на готовност и днес ще разберем дали ще излязат на протест. Между другото, нямало комуникация с законотворците, каза господин Качулев в нашия ефир преди малко. Той е магистър-фармацевт. Може би е хубаво да си поговорите и с фармацевтичния бранш, всички народни представители от различните групи. На финала сме Аз на нашия лично разговор. Аз съм си говорила с Маринов, така че така. През цялото време поддържаме комуникация. И основният проблем е, че този законопроект по никакъв начин не бяха допитани именно за засегнатите групи и то, що се отнася до магистър-фармацевтите. Добре. Това е основният проблем. Следим темата през днешния ден. Тя ще претърпи своето развитие след изявлението на фармацевтичния бранш. Сега, юристите на ГЕРБ ще направят преглед на законите по плана за възстановяване и устойчивост, заяви Бойко Борисов. Вие изпратихте джентълменско писмо, визирам Продължаваме промяната, но все пак сте от една група и сте наясно за това писмо. Те ви отказаха да приемат тези три закона. Сега те първа юристите им ще ги гледат. Тези три закона са ни ключови, за да вземем пари от плана за възстановяване устойчивост. И като казвам да вземем пари, всъщност тези пари ни се полагат, обаче на база на едни реформи. А защо се буксува по темата? Какво е вашето мнение? Завършваме така разговора. Слушам ви. Аз лично смятам, че е изключително важно тези средства от плана за възстановяване да бъдат усвоени, защото България има нужда да продължи своето развитие, въпреки огромната политическа криза, в която сме се задълбочили вече 3 години. Така че наистина надявам се колегите от ГЕРБ да преразгледат и да подкрепят тези три законопроекта, които са нужни, за да можем да продължим. Но защо тече такава комуникация? Имате ли комуникация в момента с ГЕРБ и надявате ли се да съберете мнозинство с тази заявка за тези три законопроекта, които ще отпушат по ваше мнение средствата от плана? Аз не участвам в този екип и не мога да ви кажа дали има такава комуникация, но редно е, в крайна сметка тук в парламента се събираме, за да работим за гражданите, да има една комуникация и наистина тези законопроекти да бъдат подкрепени, защото са важни за развитието на България. Добре, благодаря ви, госпожо Панева. Катя Панева от Продължаваме промяната, Демократична България.